Третия въпрос, откъде ги купи бутушите? От всичко по левче или? Оригинални са 400 лева в магазин. Стани да те видиме. Стани корва. 400 лева са било. Виждай се с колан. Каква жена ти се подудолема? Ти имаш моя силма. Искате се да имам, ама няма. Чакай да ми зубееш, така ще седна. Не, 3 розички. Виждай ми зубарки. Те преди ме следваше, пак не мога да сетя кой си. Та имах Миото. Тъз вече сама за да се смей. Ама тъз трябва да се смени дилъра, май. Ама ти ко стане, ама ти защо сте скарала с тази Сузи? Скарали ли сте са? Ма ти имаш херния подусе. Ама, чули тъз да не е други рани. Ама ти да не пиеш нещо, ма. И нещо се побърка.